С автошествие Обединени патриоти, НФСБ, Атака и ВМРО отбелязаха 104 години от превземането на Одринската крепост. Автошествието беше водено от бус на ВМРО, от който звучаха български маршове и песни в чест на всички пожертвали живота си във войните, а от всяка кола гордо се вееше знаме в черно и червено. Пред всички, които загинаха в освободителните войни за България. Това трябва да ни обединява и трябва да ни прави по-силни, защото България през годините на преход беше разделена и ние трябва да направим така, че всички заедно да живеем достойно в собствената си държава. Нека да пазим българската история, да пазим българската култура и българските традиции, защото всичко това, което направиха нашите деди, трябва да претворим в едно добро бъдеще за нашите деца. България над всичко. Какво трябва да знаем ние като българи за превземането на Одрин? До тогава Одринската крепост е била непревземаема. Никой не е успявал да проникне в нея, да разбие, камо ли да влезе вътре с армия. Българската победоносна армия успява това, но не само чрез военни действия. Имало е доста добра стратегия, доста добра тактическа подготовка. Самото разузнаване на българските офицери е било много силно. Знаели са къде, какво е имало като фортификационни съоръжения и в крайна сметка са успяли да превземат, повтарям, непревземаемата до тогава крепост на град Одрин. Ние като български националисти трябва да почитаме такива велики дати, като превземането на Одрин. И автошествието е един спомен за това как българските войници под строй със знамената са тръгнали към Одринска Тракия. Преди да превземат Одринска Тракия, те са превзели други градове. Така че днешното автошествие е в почет. Почитаме тези български войници, които с българския марш успяха с неимоверни усилия да превземат крепостта Одрин и да сразят турския враг. Считаме, че всички славни дати в българската история, те не са малко, те са повече от трагичните, трябва да се отбелязват от целия български народ и трябва да бъдат повод да се гордеем с това, което са постигнали нашите предци и да вземем пример от тях. Защото несломимия български дух, несломимата българска армия в този период, през Балканските войни, когато са тръгнали да освобождават своите братя, сънародници в Тракия и Македония, с бойния си дух и с каузата, която са имали за обединена България, са направили така, че са превзели считаната за непревземаема до тогава Одринска крепост. Ние сме длъжни пред паметта на тези хора, които загинаха. Ние сме длъжни пред това да поддържаме българския дух и българщината и българските велики дати, защото това е начинът българския народ да се обедини. Именно патриотизма е важен и всички тези славни дати в българската история може да обединят всички нас българи, без значение кой от коя политическа партия е. Ние считаме, че още повече в днешното размирно време, което е в Близкия изток, на Балканите, това, което се случва в Република Турция и режима на Ердоган, ние сме длъжни пред паметта именно на тези хора, които се бориха за свободите на българите, да защитим и днес националния интерес на България и да покажем на всички агресори и на всички, които искат да се намесят в нашата вътрешна политика, че българите сме горд народ и няма да позволим подобно нещо. Затова сме тук, затова ще отбележим днес тази славна дата, поклон пред паметта на героите, да живее България. Автошествието премина през централни софийски улици и напомни за подвига от превземането на Одринската крепост на столичани. За Национална телевизия България 24, Гергана Якин.